след като заредихме, да видим колко ще мине. Да поговорим, деца вика, за реалния пробег. Ами аз мога да разкажа всъщност от опита, който имам вече 2 години с тази кола. Над 93 000 км, които са направени последния начин. Често казвам, не съм броил колко са градско каране, очевидно извън градското много повече. Този конкретно автомобил е ходил, мисля, 12 пъти до Истанбул и се е връщал. Да, страната е кръстосана по всички точки и диагонали, не знам колко пъти. Ходил е до Сърбия, ходил е и до Гърция. И това, което планувам да направя, ходила и до морето, предполагам. До морето милиарди пъти. До морето, до Балкана, където мога да се сетиш. Планувам едно ходене до Виена, като едно приложение има, което така ти предлага ти как точно да извършиш най-добре даден път. То ми дава нещо, което абсолютно ме фрапира в добрия смисъл на думата. 1003 км са точно от вкъщи до центъра на Виена. Дава ми 2 стопа, единия в Сърбия за 5 минути и още един за 11 минути в Унгария, което означава за уважаемия зрител с 16 минути стоп. Аз стигам до Виена с 16 минути до зареждане общо, като аз съм задал скорост така около 130 км, с които да се движи. Което мога да кажа, отличен опит, пътувам от това разстояние с автомобил с бензинов двигател с вътрешно горене при спазване нагоре-долу същия режим на скорост, че спирането за зареждане отнема повече от 20 минути общо, да не кажа половин час, и в Сърбия или в Унгария, където и да спреш, заради опашки, заради изчаквания по колонки, т.е. заради това, че трябва да най-малкото после влизаш вътре, трябва да платиш на каса. Нали? Именно, там са големите опашки, особено в Унгария. И всъщност това, дето си говорихме, че на практика съвременният електромобил, който изпълва смисъла на това понятие, е абсолютно пригоден за дълъг път, абсолютно не се налагат никакви ограничения, никакви съобразявания. Специално заради зареждане. Много държа да кажа. Аз не съм някакъв странен тип мазохист. Професията ми е свързана с ужасно много ходене. Тия 93 000 км съм ги направил за около година и 8 месеца. Реално шофиране, защото бях доста време извън страната, нали. Случва ми се в автомобил да не го карам, но аз правя средно между 55-60 хиляди км на година. И ако това нещо ще ме измъчва, аз трябваше да си намеря друг вариант за придвижване. Разбира се, още повече с ангажименти, постоянно тичане напред-назад, ако това оказва влияние върху работата на човек. Няма как, аз не мога да си свърша работата, ако придвижването с този тип автомобил ми създава проблеми. И всъщност за този голям пробег, за тази на практика никаква разлика между експлоатацията на съвременен електромобил и това, с което сме свикнали до сега с ДВГ, за това нещо стои една много сложна система, която на пръв поглед е скрита в няколко детайла, в няколко модула, но всъщност дори и външно човек, като погледне, например, твоя Ioniq 6, той е изпипан до съвършенство от аеродинамична гледна точка. Нали? В този автомобил по повърхността, по купето няма нищо излишно или направено просто така. Всяко едно нещо, всеки един детайл от предната броня до задната броня има някакъв смисъл от гледна точка на аеродинамиката. На ефективност. Първо място, коефициента на обтекаемост на този автомобил е 0,21. Това е един от най-добрите, да не кажа само още 2 електромобила, знам, които автомобила въобще имат подобен коефициент, нали, на обтекаемост.
Това всъщност е, защото много хора бъркат коефициент на оттекаемост те казват, да, ама то няма отзад, нали, например, двигателя мощността има конски сили, пък тук няма нищо отзад. Да, това е този коефициент, най-грубо казано, определя качествата на дадена форма по отношение на обтичането на въздушното противление. Така. Да. И всъщност, колкото по-добър е този коефициент, това означава, че тази форма, това тяло с тази форма има по-добре плува във въздуха, по-добре се оттича с най-малко загуба. Вече като заложиме и напречното сечение, напречната площ, т.е. ако го разрежеме условно автомобила в най-широката му част и изчислиме каква е площта в квадратни метри и като умножиме по този коефициент, ние разбираме каква е коефициента на аеродинамично съпротивление, т.е. какви ще бъдат загубите при движение на нещото, на това тяло във въздух. Да. Тук говорим също за оптимизация на колелата, защото другото, което пречи, което създава съпротивление при движение на електромобила, формата, са джантите и самите гуми. Тези гуми трябва да правят шпагат между максимална ефективност, т.е. максимално ниско съпротивление на търкаляне и все пак изцепление. И трябва да имаш изцепление, разбира, защото електромобилите заради батерията в повечето случаи са по-тежки от конвенционален автомобил с подобни размери и ние не трябва да рискуваме. Да кажем, този конкретно автомобил е малко над 2 тона. Точно така. Нали, той е добре екипиран, на практика нищо не ти липсва на борда на този автомобил. Така че хората също трябва да имат разбиране, че когато слагат допълнителни багажници, когато някой с усет към красивото слагат разни крила, спойлери, не вярвам някой да го приложи на тая кола, но все пак това трябва да са наясно, че това влияе на пробега и то сериозно влияе. Също така гуми, нали, някои обичат широки гуми, стил, бързи, яростни, джанти и така нататък. Това също играе роля за пробега, т.е. в нашия случай ще го намали. Аз не съм човек, който така е лишен от чувства към детайла. Да. Не случайно, между другото, едно от първите неща, които ме привлече в този автомобил, именно как изглежда. Но аз нямам никакви забележки към начина, по който той е екипиран и дори от към джанти. Знам, че има и по-големия ивус. Той е достатъчно красив. Или задоволява естетическото си чувство, каквото и да е то, или гони максимална ефективност. Да, ама тук според мен и двете са задоволени. Да. Друго нещо, което влияе сериозно на пробега и което хората... нали, ние говорим в момента за неща, които обикновеният потребител може да контролира или може да въздейства в една или в друга посока, е системата за отопление и климатизация на купето. Всички съвременни автомобили, както се казва, добрите практики в тая област изискват наличие на термопомпа. Не всички я имат обаче, защото то звучи просто, но не е просто. Системата за отопление, която е в твоя автомобил, е от така нареченото трето поколение. Термопомпата, нали, това не е един детайл, не е едно нещо да кажеш, ето това нещо е термопомпа. Не, термопомпата е съвкупност от... Термопомпата е система. Тя е съвкупност от различни възли и агрегати, които заедно ни позволяват максимално ефективно да отопляваме или да охлаждаме купето. Ще дам пример. Когато зимата навън са минус 5 градуса и ти влизаш в колата, слагаш температурата в купето на макс, колата разбира, че на теб ти е студено и искаш максимално бързо да се стоплиш. Включва един 5 кВт PTC хитър, т.е. нагревател, който нагрява въздуха, вкарван в купето от вентилатора, т.е. като един калорифер, само че работеш на 800 волта и стопля купето буквално за секунди. Да, това наистина мога да го потвърда. Примерно при
предишни мои автомобили с ДВГ, било то дизелов или бензинов, ти трябва няколко минути, особено при дизела. Няколко при дизела, тия няколко са 15, 20, 25 минути. А тук тръгваш и буквално наистина около минута най-много всичко размразени. Да грее топло много бързо. Да, обаче 5 кВт и при един такъв ефективен автомобил, сега гледам в момента разходът е 14,6 кВт часа на 100 км. С климатик сме само да кажем, външна температура 27 градуса. Като сложиш едни 5 кВт, то това е 1/3 от разхода на двигателя, на електромотора за движение. Затова хората са се замислили за по-ефективен начин на климатизация, който да ни спестява тия 5 кВт и такъв е термопомпата. Точно така, защото когато ти стоиш на станцията и зареждаш, ти трябва да можеш да включиш този мощен нагревател, който да темперира купето до зададена от теб предварителна температура, която да ни позволи в момента, в който влеземе след това, ние с помощта на термопомпата да я поддържаме. И всъщност, когато, да кажем, зададеш зимата едни 21, 22, 23 градуса, съвсем нормални, при минус 5, за които говорихме, консумацията ти вече няма да е 5 кВт, ако разчиташ само на този електрически нагревател, ще бъде около киловат до киловат и половина, разчитайки на термопомпа. Тук човек си задава въпроса, добре, това възможно ли е? Да, възможно е. В този автомобил, електромобил, има агрегати, които отделят топлина. Най-големият такъв е батерията. Батерията при работа, всеки, който е ползвал телефон, мобилен, особено тези така по-телефонистки ориентирани, т.е. които говорят. Знаем за какво виждаш как се нагрява. Става въпрос. Точно така. И всъщност сега си представете една 1000 пъти по-голяма батерия, каква топлина отделя. Тази топлина в най-общия случай ние разсейваме в атмосферата, което си е чиста загуба. Също електромотора също отделя топлина, силовата електроника, инвертора, за неща, за които ще разкажем по-късно, също отделят топлина и всъщност тази топлина отива в атмосферата. Защо да я губиме? Всъщност термопомпата използва точно тази отпадъчна топлина и я насочва навътре в купето. И по този начин ние повишаваме ефективността многократно на отоплителната система. Така че съвременен електромобил с термопомпа, разликата между зимно и летно каране не е голяма. Тоест на практика пробега варира в някакви граници, но те са съвсем така приемливи и малки. Ще кажа нещо, разбира се, от собствени много по-потребителски. Примерно задавали са ми въпроса, като ползваш климатик, какво се случва с пробега. За това, което знам, извинявайте, уважаеми зрители, сега ще изключа, тук има нещо да не пилка, но колата е пълна с система. Колата мисли за нас, да. Значи за разстояние 400-500 км да ползваш климатик и да пътуваш комфортно, тази кола ще ти изяде, според мен, не повече от 15-20 км от пробег. И то пътува с максимален комфорт, без абсолютно никакви лишения. Което предполагам същото нещо се случва и при ДВГ-тата, тъй като пуснеш, то си изисква енергия, то похарча повече гориво. Също много хора си казват, добре вие казвате, че батерията отделя топлина, електромотора отделя топлина, инвертора отделя топлина. Защо не я използваме по обичайния начин? Вътре в този автомобил има също антифриз, който охлажда тези агрегати. Защото така или иначе всеки един от тези изброени агрегати е доста ефективен. Отделената от всеки един от тях топлина не е в пъти по-малко от топлината, която отделя един двигател вътрешно горене. И оттам идва и ефективността на този тип задвижване, сравнено с обичайните автомобили. Факта, че зимно време
пътувал си, знаеш, когато е ДВГ, дори да има сняг и такова, там всичко става, изсъхва заради температурата, която двигателя дава. Зимно време, аз като слезна, капака ми отпред даже е замръзнал. Да. Именно ти нямаш загуби. Но всъщност самата термопомпа е част от, така се каже, пъзела, който нареждат инженерите, докато гонят максималната ефективност на задвижване. Тоест ние разполагаме с един източник на енергия, т.е. едно количество електроенергия вкарано в батерията и ние искаме да го използваме максимално рационално. Следващото по пътя на гонене на тази, аз бих я нарекал при Hyundai, маниакално гонене на ефективност са електромоторите. Тук се използват синхронни трифазни електромотори с постоянни магнити в ротора, като това е по-простия вариант на наименование, защото всъщност тия постоянни магнити в ротора, те са вградени вътре в сърцевината на ротора. Това е една също интересна теория, което позволява на тези, това е интересен подход, който позволява на тези електромотори да запазят високия си коефициент на полезно действие от 0 до на практика максимални обороти. В нашия случай максималните обороти са 15 000 оборота. Но следващото поколение са с 19 000, а пък спортните модели са с дори 21 000. N-версиите. N-версиите, точно така. Като говорим за ефективност на електромотори, мисля, че не е тайна за никой, че електромоторите имат доста по-висок коефициент на полезно действие от обичайните двигатели с вътрешно горене. Най-малкото предаването в движение ти е спестен от трансмисии. Тук имаш един едностепенен редуктор, нямаш да превключва скорости. Изключителната еластичност и факта, че максималният въртящ момент на електромоторите от този тип, за който говорим, е наличен още при почти нулеви обороти и той остава такъв до, да кажем, едни средни оборотни режими, всъщност е повече от залог за комфортна и безопасна експлоатация. Казвам комфортна, защото ти с едно леко движение, дори мръдване на палеца на кръка, не на цялото ходило, можеш да променяш чувствително темпото на движение. Ето тук ще се вклина и да кажа, колата има 3 режима на каране с този много удобен поставен тук Drive Mode бутон. Да. Това са Еко, Нормал, който си е нормалния и спорт режим. Наскоро си гледах компютъра, в 98% от случаите аз карам на Еко. И включително когато съм на магистрала или извън градско и трябва да изпреварвам, то не ми се налага да натискам спорт режим. Да. Толкова е пъргава колата и толкова мощно тръгва, дори да караш с 120 и да трябва изведнъж да стигнеш до 160, за да ускориш. Всъщност прави го без никакъв проблем и то на еко режим. Да, това е благодарение на конструкцията на електродвигателя. Повечето, както започнахме да говорим за ефективност, КПД-то на този електромотор в този автомобил е от порядъка на 93-94%. Малко хора знаят, че синхронните трифазни електромотори с постоянни магнити, с увеличаване на натоварването и оборотите, този коефициент на полезно действие спада и може при максимална мощност да спадне дори под 70-75%. Но не и в нашия случай. Точно поради специфичната конструкция на този електромотор са скрити постоянни магнити в ротора и системата за управление, която всъщност инвертора, който използва така наречената обратна връзка от бъдещето, всъщност това влияе страшно много. Ти спомена, че всъщност независимо дали ускоряваш от място на светофар или в движение при 120, за да изпревариш тир или някаква кола пред тебе, т.е. силата, тласъка, който осигурява електромотора, на практика е също. Това абсолютно не мога да го сравня примерно с ДВГ-та на времето, които са с турбини. Трябва да чакаш да дори мощни такива, а само да кажем, тази кола е едва 230 коня. 230, но с 350 Нм въртящ момент.
И с много по-мощни автомобили, които са имали с ДВГ, усещането на ускорение, особено когато си в движение и си на висока скорост, дори не могат да се доближат. В наши дни такъв въртящ момент обикновено се осигурява от турбодвигател. Но дори съвременните технологии в двигателостроенето, които използването на съвременни облегчени турбини, не могат да осигурят тази мълниеносна мигновена реакция на електромотор. И това говорим за конвенционални. Да. Не говорим дори за N-серия и така. Да. За N-серията там има едни много интересни неща, които освен, че са ефективни, са страшно ефектни. Само да кажа, сега се спускаме надолу, наклончето е и аз си пускам рекуперацийка и в момент на движение ние си връщаме точец обратно в батерийката. Точно така. Това са единствените автомобили, които докато се движиш могат да ти върнат гориво. Именно това е едно от големите предимства на електриката, на електромотора. Защото когато си с конвенционален автомобил при спускане или при забавяне на темпото на движение, ние какво правим? Греем атмосферата през спирачките. Докато тук ние събираме тази натрупана кинетична енергия и обръщаме в електрическа, която след това ни позволява да изминем едни допълнителни километри, което ти от собствения си опит и наблюдение многократно си се убедил. Да, тук пак мога да... Първо аз много се радвам, че ето ти говориш чисто от професионална гледна точка, техническа и така нататък. Аз говоря от собствен опит, без да дървено да философствам, защото това са ми стотици хиляди километри, които аз вече съм направил. Много ценно е мнението на хора като теб, защото ние в разговора преди това аз разбрах, че ти всъщност сам си достигнал до такива нива, т.е. до такива прозрения по отношение на ефективността, които са много полезни и е хубаво да се споделят, за да могат... Ами първо да кажа, Hyundai имат изключително user-friendly, тази хубава българска дума, направена концепция за рекуперация. Карал съм други електромобили, в които рекуперацията е на тип или си е включил, или си е изключил. Да. Тук имаш едни пера, които ти дават 4 степени на усилие, се изразява моишки, т.е. когато включиш първа степен на някакъв по-нисък наклон, колата по-така леко забавя. Докато ако имаш някакъв хубав голям наклон и дам на максимална такава рекуперация, съответно събираш много повече ток. Но идеята е, че можеш да караш и по инерция, да използваш най-безплатно. И да използваш всичко. И още нещо по отношение, освен тези хубави функционалности с перата, които ти ползваш, трябва да се има в предвид, че натискайки дори спирачния педал, това не значи, че ти директно почваш да използваш накладките, т.е. използваш механична спирачка. Даже и с спирачния педал всъщност автомобила, постоянно модулите вътре в него комуникират помежду си. Ти с спирачния педал задаваш една стойност на отрицателно ускорение. Т.е. задаваш спирачния педал в електромобила е антипода на педала на газта. Т.е. ти натискайки спирачния педал, даваш едно задание за мощност, но с отрицателен знак. И когато това задание за мощност вече не може да бъде изпълнено от електромотора, а той е доста мощен, тогава вече плавно един контролер преминава от спиране електрическо към чисто механично. И това нещо ти не разбираш кога се случва. Тоест целта е максимално да се използва ефективността. И в това е добре.